В ефира на твоя ден ще ви представим още един кандидат за член на Европейския парламент. Николай Рашков е част от гражданската квота в евролистата на ГЕРБ-СДС. Здравейте! Здравейте! Представете се за хората, които не ви познават, тъй като вие се занимавате предимно с транспорт, и хората, които не са от транспортния бранш, не знаят кой сте. Точно така, благодаря ви. Аз занимавам изцяло с транспорт. Казвам се Николай Рашков, на 33 години от София, второ поколение международен превозвач. Като от 2019 година, нещо, което с вас засегнахме в предварителния разговор, представлявам интересите на транспортния бранш в Брюксел. Преди две години бях поканен да се включа в експертна група на Европейската комисия, дирекция мобилност, която има за цел да направи правоприлагане на най-спорното законодателство, именно мобилен пакет. Да. Значи, подготвил съм си едно определено количество въпроси, обаче като виждам скоростта, с която говорите, ще ми трябва поне още два пъти по толкова. Защо искате да станете евродепутат, господин Рашков? Ами знаете ли, ако трябва да бъда напълно искрен с вас, много от моите колеги в последните седмици ме определиха като кандидат евродепутат по неволя. За съжаление, това е ситуацията. Ситуацията е такава. Зорлен стават еврото, искате ами, да станете. Нека да го кажем последния начин. Пред нашия транспортен сектор в момента има екзистенциална заплаха. Тя е свързана с започващите действия от мобилен пакет, прерастване в момента частичното приемане в Шенгенското пространство. Тук е момента да отбележим, че преди около месец извадихме един доклад, който ясно показва каква е загубата на нашата икономика от неприемането ни в Шенген по сухопътните ни граници. Ще си говорим за това специално, да? В този момент ние имаме и изварено на преден план зелената сделка, която ясно показва какви трябва да са намалението в емисиите на автомобилния транспорт. В същото време работата ми последните две години показа, че в институциите в Брюксел фигурира наистина доста стряскаща непознаване на транспортно-логистичната индустрия. Поради тази причина, в момента в състава на българската държава трябва да има хора, които разбират от транспорт. Това е единствения начин, по който ние бихме могли да защитиме нашия бранш като такъв, да дадем представителност на българския бизнес, а и в същото време вие сами осъзнавате, че транспорт е индустрията, която свързва всички български производства. Това е нашата задача. Да, преди да навлезем в детайли за транспорта, да ви попитам, кой ви покани в евролистата на ГЕРБ-СДС? Имаше ли пред вас някаква друга дилема, да изберете някоя друга формация, или още от самото начало сте искали да бъдете част от гражданската квота на ГЕРБ-СДС? Ами ако трябва отново да бъда искрен с вас, аз до сега не бяхте. Позволявам си да бъда достатъчно искрен, защото в крайна сметка това послание трябва да стигне до хората. И те трябва да знаят, че моето желание не е било да се занимавам с политика, но в същото време ГЕРБ е единствената партия в България в момента, която поставя транспорта като национален приоритет. В същото време водач на листата е господин Росен Желязков, който е един от най-основните министри на транспорта в нашата история. По негово време беше именно приемането на мобилен пакет, и той и неговия екип бяха хората, които правилно успяха да входират делото, което и все още тече, срещу най-спорната разпоредба, именно връщането на камиона до мястото на регистрация. Като заговорихме, аз никога няма да забравя как Росен Желязков, когато беше транспортен министър, водача на листата, буквално цялото му лице плантеше, защото заради отсъствието на няколко европейски депутати, всъщност този пакт мобилност мина. Какви щети нанесе от начина, по който беше задействан този пакт върху българския транспортен бранш? Щетите бяха големи и те продължават със своето действие. Това, което е важно да отбележим, е, че благодарение на моята работа последните две години в експертната група към Европейската комисия, успях лично да намаля вредните ефекти от точно това законодателство и всички норми, които бяха приети, така че в България все още да има транспортен бизнес. От тук нататък обаче е изключително важно този бизнес да няма допълнителна административна тежест и да може да се развива като европейски такъв. Ние като български предприемачи имаме правото да бъдем представлявани директно в Брюксел и имаме достъп до свободния пазар, който да генерира нашия успех и съответно този на нашите служители. Най-големият проблем обаче е не само желанието ви за достъп до европейските пазари, а и нежеланието пък някои от европейските компании да допуснат конкуренция, каквато е българския международен транспортен бранш. Тогава това как ще решите? Защото все още се счита, че ветото продължаващо години наред и отменено непосредствено преди Марк Рюте да напусне министър-председателския си пост, беше именно заради транспортните нидерландски фирми, които не искаха българските тирове да им подбиват цените, да не говорим за онази теза за летището, за пристанището в Ротердам и транспортните коридори през Европа. Изключително... И всъщност това е и идеята за връщането на камионите вкъщи, нали така? Ами да, всъщност той е комплексен момент, но да, вие засегнахте основните моменти.
Важното е, че това, което да се отбележи, е, че всъщност с приемането ни в частичен Шенген, мобилен пакет, зелената сделка, която в момента е репресивна спрямо автомобилния транспорт, ние сме в ситуация на поставяне на поредните невидими граници пред нашия бранш. И това, което трябва да се случи е посредством диалогичност, наистина да може да има експертиза, която да каже кое е правилно и кое не. Не ме разбирайте погрешно, аз съм привърженик на зелената сделка и тя трябва да стане факт. Но тя трябва да стане факт посредством ясни, икономически логични стъпки, които да осигурят правилен преход, но в същото време не ние, крайните потребители, да платиме прекомерно висока цена за това нещо. Имате ли разчети в транспортния бранш за това колко струва на месец липсата на сухопътен Шенген за българските фирми? За гражданите няма да питам, за българските фирми. Ако ми позволите, обаче аз ще ви отговоря и за гражданите. Преди около месец извадихме доклад, който остойности точно цялото това нещо. Извадихме точни цифри, колко са камионите, които пресичат границата ни на месечна база, през основните гранични пунктове на държавите ни, вътрешно-граничните пунктове. И цифрата, която извадихме, е стряскаща. Над 1 милиард лева директна загуба за нашата икономика. В същото време, сумата, която бюджетът ни губи от неприемането на сухопътен Шенген, е точно 303 милиона лева. При положение, че в предишния ви разговор вие засегнахте темата за бюджетен дефицит и всъщност откъде може да намерим тези пари, е абсолютно разхищение ние да говорим за пропуснати 303 милиона в бюджета, само единствено от неприемането ни в сухопътен Шенген. Това е приоритет за нашата държава, приоритет за нашата икономика и със сигурност приоритет за българския транспортен бранш, който смятам, че е крайно време вече нашите шофьори да не толерират и да са съпричастни към това непрестанно чакане. Чакането, което се случва в момента на граница ни с Румъния, средно е 17 часа. Което сами разбирате, че това е нелепо за две вътрешноевропейски държави. Да. Сега обаче ние сме приети частично и по вода, но и там има логистични проблеми с превозването на товари или се лъжа. Така ли е наистина? И да обясните, защо точно хем сме приети по вода по Шенген, хем, примерно по Дунав, доколкото знам, отново има проверки, нали така? Отново, точно така. На камиони. Поради причината, че граничните пунктове с Румъния през река Дунав не се зачитат като водна граница за България. Това ни поставя в ситуация, в която това отново става сухопътна такава, и при положение, че над 90% от сухообмена на нашата държава минава точно по тези граници, се получава ефект, в който всички ние с вас като потребители плащаме между 15 и 18% по-високи цени за стоките в магазина. Добре, сега, ако обаче срещу вас стои един австрийски депутат, който също се стреми да стане европейски депутат, как ще го убедите, че България трябва да влезе в сухопътен Шенген и няма да след всички тези скандали, които съпъсваха последните два месеца, някои смятат, че шенгенското пространство може да бъде и така, една бърза писта за преминаване на нелегални мигранти. Гърция има сериозен проблем. Ние тук си мислим, че като хващаме по 20-30 нелегални мигранти по магистралите, има някакъв сериозен проблем. По гръцките острови те ги стоварват с гумени лодки. И когато сме в сухопътен Шенген, тези хора могат да вървят спокойно. Да кажем. Какво бихте му казали на австрийския депутат, който няма да иска България в сухопътен Шенген? Ами, истината е, че е спорно дали би искал, тъй като австрийската икономика има пряк интерес от това нашата държава да е част от шенгенското пространство изцяло. Поради простата причина, че те са консуматор на български продукти и съответно, когато транспорта е по-ефтин, за тях и крайната стока е по-ефтина. Не, че цените им ще станат такива, но съответно маржа на печалба на търговците ще бъде по-висок. Не бива да забравяме, че в Австрия темата за националната сигурност е изключително популяризирана в момента и тя се използва като средство, с което техните представители да могат да натрупат симпатия, така да го кажа. Това, което трябва да се случи, е ние да разговаряме и всъщност да комуникираме ситуацията такава каквато е. А тя е, че България отговаря на всички изисквания на Европейския съюз на тема сигурност и нашите граници са достатъчно сигурни. Ежедневно на всеки един от граничните пунктове в България се извършват проверки на българските камиони и те отговарят на качеството, което трябва да бъде в Европа. Това означава, че от тук нататък пречката е единствено само на тема преговори и ние трябва като българска държава ясно да отстояваме националния ни интерес. Казахте, че сте против зелената сделка. Смятате ли, защото... Не, извинявайте, не съм против, подкрепяме, но тя трябва да бъде с правилни икономически аргументи. Да. Кои са неправилните точки в зелената сделка и какво смятате, че може да направи България? Защото предоговаряне е почти невъзможно. Изцяло невъзможно. И благодаря за коректния въпрос.
Това, което мога да ви дам в директен детайл е до 2030 година Европейската комисия казва, че автомобилният транспорт трябва да намали генерираните емисии с до 45%. В същото време Международната асоциация на автомобилните превозвачи се изнесе становище, в което казва, че това е напълно недопустимо, по начина по който непостижимо, по начина по който е представено в момента, чрез електрически камиони, които все още технологията не е достатъчно зряла, и водородни такива, които нямат серийно производство. Това, което обаче никой не говори в момента, е, че тази част от сделката може да бъде постигната с ползването на така наречените алтернативни горива. Това на практика на български език е биодизел или, както се казва в Европа, HVO. Това са горива, които са достъпни още днес. Вие може да ги заредите в двигател с вътрешно горене, без това да навреди нито на автомобила, нито на околната среда. Генерираните емисии са близки до нулата и съответно ние преждевременно ще постигнем тези цели, без да навлизаме в прекомерна инвестиция на тема електрификация или водород, което, повярвайте ми, ще бъде наистина значимо за българските потребители. Добре, и извън транспорт, някакви други приоритети виждате ли пред себе си? Между другото, тъй като сте 8-ми, ще работите ли за преференциален вот, за да се пренареди листата? Шофьорите ще гласуват ли за вас? Всъщност, моята кандидатура е издигната от Обединена инициатива на транспортния бранш. Миналата седмица имах срещи с наши колеги извън България, както и в България, като моята цел е да им разкажа точно това, какво ние започваме да правим в момента, и разбира се, че ще разчитам на тяхната подкрепа. От тук нататък е много важно да се каже, че в момента транспортния бранш е обединен и той седи зад мен, но оттам нататък аз съм български гражданин на 33 години и съм баща на 3 деца, които бих желал тези деца да продължат да живеят в България. Това е причината аз да се захвана с това начинание и ще направя всичко по силите ми то да е успешно. Дете на демокрацията, както се пожегувах преди малко, 90-та година роден. За Северна Македония едно изречение да ми кажете как смятате, че трябва да се реши въпроса. Северна Македония има своя европейски път, но той минава единствено и само през зачитане на българските национални интереси. Сега, тъй като зададох този въпрос и на Деница Симеонова преди малко, Димитър Радев каза, че бъдещето на България в еврозоната и безпрепятственото и влизане и функциониране на икономиката преминава през устойчива проевропейска политическа конструкция. Как ви виждате устойчивата политическа конструкция след 9 юни във вътрешен план? Ще си позволя да цитирам един мой колега, който много ясно каза, че всъщност на политически план България няма нужда от поредната революция. Ние имаме нужда от еволюция. Това означава, че трябва в управлението на държавата ни, особено в състава на Европейския парламент, който, повярвайте ми, тази година ще бъде изключително комплексен, и въобще съставянето на парламента ще бъде много сложно, трябва да има хора, които са готови да правят компромиси в името на общото благо. Това е единственият начин, по който ние бихме могли да продължим напред. Но за функционирането на устойчива и проевропейска конструкция, кои български партньори в политически план вие виждате по-близки до ГЕРБ, СДС, независимо че сте от гражданската квота? Продължаваме промяната Демократична България, Движението за права и свободи, Възраждане, БСП и тъна ще добавя също. Ще си позволя да говоря единствено и само в конкретика за европейските избори, тъй като това е моята цел в момента. Нямате ли мнение за вътрешните? Ще гласувате ли на вътрешните? Разбира се, че имам и разбира се, че... Всеки трябва, би трябвало, вие ще се кандидатирате за доверието на хората и трябва да имате мнение по важните въпроси. Разбира се, вие ме попитахте за конкретно в частта, която е свързана с Европейския парламент. Аз ще ви кажа моето мнение. Моето мнение е, че България има своя европейски път и тя трябва да бъде конкретен и силен партньор в Европа. Това означава, че всички български парламентарно представени партии, които имат ясен интерес това да се случи, България да бъде устойчив европейски партньор, имат място на масата. На тази маса трябва да бъдат ясно поставени приоритети за нашата нация, да бъдат загърбени лични интереси и също да има обединение, което да позволи политическите сили да работят в името на българския народ. Смятате ли, че от така обявената от вас конструкция се изключват някои от формациите, които аз изредих преди малко? Имат ли някои формации, да кажем, разлики от бъдещето, проевропейско бъдеще? Политическата група на ГЕРБ има изключително силно ръководство и доста опитни хора, които биха могли да вземат тази преценка. Ако мене питате, аз съм отворен да работя с всеки един български политик, без значение от неговата принадлежност. Добре, и последен въпрос. Да кажете номера на бюлетината и защо хората да гласуват за вас. Благодаря ви за днешния разговор. Всички, които се припознават с това, което аз правя, биха могли да ме подкрепят с бюлетина номер 22 и преференция 108 в листа за европейски избори. Добре, благодаря. Ние продължаваме нататък.